четири. Така, и сега забрахме да проговорим едно нещо. И то е... Ето тук. Да преговорим само, кога да използваме лист и кога сет, защото ние си говорихме колко, кога хеш сет, кога три сет, кога релист, кога линк лист, но да преговорим кога лист и кога сет. Лист използваме, когато елементите трябва да бъдат подредени в реда, в който ги слагаме. Не подредени по азбучен ред, а в реда на добавянето. Когато също искаме да има възможност да има повторения, тогава също използваме лист. Сет използваме, когато не искаме да има повторение на елементите. И или не държим на реда, в който ще обхождаме елементите, или редът е подредба по азбучен ред или по някакъв друг метод, зависещ от камперметод. Но лист обхождаме според това, както сме ги пъхнали, а сет обхождаме според подредбата на елементите или според там, което му текне на хеш-сета. Лист позволява повторение, сет не позволява. Така, и сега да видим някое друго малко примерче, след това малко по-голямо примерче, след това обяд, а може би обяда ще бъде по-голямо примерче. И след по-голямото примерче ще ви покажа, ще се опитам да ви обясня какво означава там, дето ви разказвах. Средно бърза, много бърза, много бавно, и това ще се опитам да ви обясня малко по-математически. Така, първо, ако искате да видите разни интересни неща за колекции, напишете следното в Google, Java Tutorial Collections. Изобщо така наречен Java Tutorial. Един туториал, описан от Сън, вече собственост на Oracle, в който има много неща, които са полезни за начинащия програмист на Java, а също и за средно напреднали. Много напреднали, едва ли ще види там интересни неща. И като напишете Java Tutorial Collections, направо ще ви скочи на така начин TRAIL, на български сигурно начава лекции. Collections. И в него може да видите доста примерчета. Така, сега обаче аз ще си измислям примери в... ще импровизирам, защото тези тук най-вероятно са доста сложнички. Като за 15 минути пример. Така, да си направим един проект, Java проект. Колекция се казва той. В него да си направим един пакет. Това сигурно се показва в колегите. Клон са такива кемпотерчеви, които си ги направете. В този пакет, клон са такива кемп, ще си направя един подпакет към Collections. Ако искате, направете пакет. О, дъжка. Така, значи правим си пакет. Consub Geeky Camp Collections, но вие си го кръстете както искате. Няма значение. Това е приложение, в което ще пишем глупости и ще го изтрим. Да си направим един клас, който да се казва main, и в който да има main функция. Да знаете това. Тук пишете името на класа, и тук да цъкнете този checkbox и Eclipse ви прави main функция. Не е голяма специална програма, но така, и сега да си направим една структура по данни. Ще използваме структура като данни, просто наистина, като много простичка. Отново правим един клас, който се казва person. Не вчера да бях продължението. Пърсен. Да. Добре. И ето, примерно аз тук сега ще направя един атрибут егене. И един атрибут име. Така, разказвате ли ми за getter и setter? Да. Добре. По принцип в Java обикновено правим така. Член променявате си ги правим private и ги използваме, т.е. показваме на външния свят през getter и setter.
Това са методи, които са за взимане на стойността и за задаване на стойността. Най-лесно се генерира така. Правите си променливите, след това цъквате някъде вътре в класа, source, generate, getters and setters и си избирате двете поленца. Хоп, ето и getterите се държат. И така, стига толкова за тази структура. Да, в момента няма да... В момента не преподаваме инкапсулация, ами работа с колекции. Да се върнем пак на класа main. Седнете класа, разбира се. Не може да го използвате в main. Ето да върна пак класа за main. Има едно поленце long edin и едно поленце string edin. Ето гетерите, сетерите ги направих така. Цъквам тук някъде в класа, с десен бутон, source, generate getters and setters. То ми казва, че всичко вече е направено. И вие се избирате за двете поленца. Така. И сега, нека да покажем свързан списък. Какви са неговите операции. Първо да създадем един свързан списък. Така, класът лист трябва да си импортна. Като напиша лист и натисна след него контрол интервал, се появява някаква глупост, нищо ще се направи с него. И ми се появят всички възможни класове, чието име започва с лист. За щастие нашия, бидейки много популярен, е най-отгоре в списъка Java Util. Само цъкам Enter и ето горе и клипса ми го импорта. Така, ето тук се появява едно нещо в тези триъгълни скобички. Някои от вас разбрах, че са питали за него. Това нещо в Java се нарича Generic. В C++ се нарича template, но в дженериците в Java не са това, което са темплитите в C++ за тези от вас, които знаят C++. Дженериците в Java са много по-малко от това, което са темплитите в C++. Няма да навлизам в подробности, защото нямаме и време, но чрез тези дженерици ние имаме възможност да казваме на дадена колекция какъв тип ще са елементите, които ще пъхаме в нея. Сега ще напиша тук person. Значи като напишем лист и в триъгълни скобички person, това означава, че това ще бъде един списък, в който ще има елементи от тип person. Можеше да напиша и следното. Да речем int. Значи това е list of integers. Давай. За боксинг и анбоксинг справили ли сте? Не, не са. Добре. Айде стринг да речем. Значи можеш да си направи списък от стрингове. Аз си направих списък от личности. Така. В момента променливата linked list няма никаква стойност, тя е равна на 0. Трябва да създадем нещо и да го присвоим. New list. Има една грешка на това. Някой ще каже къде е за грешката. Защо не мога да направя new list? Защото трябва да дадем пак факт на видео на лист. Ага, което е тръгълните скобички пърсен. Да. А не е достатъчно обаче. Лист какво е? Интерфейс. Интерфейс. Да, лист интерфейс. Следователно не могат да създавам негови инстанции. А между другото, да казвам пред, че ще е от тип person, ще държи се с person, от дясна страна може без тип. Да, така е. От Java 7 не съм. Java 6 трябваше да се пиши. Java 5. А пък Java 4 нямаше въобще дженерици. Да, да. Така. Не мога да инстанцирам интерфейсът, защото интерфейси не могат да се инстанцират. Трябва да инстанцирам един конкретен. Кой е един конкретен имплементатор на интерфейса лист? Link. Пример.
Така, той не ми е импортнат, затова като дам контрол интервал, ще не се импортна. Така, тук малко ми изглезнаха на скоби излишни, ето така трябва да изглежда нещата. Добре, сега сигурно ще попитате, защо след като създаваме клас от тип linked list, тук не напишем linked list. Ами може. Но ще ви кажа защо не е хубаво да се прави. Може да присвоявате една променлива от някакъв клас на променлива от базов клас. Тоест от горе надолу в йерархията може да ходите. Може да вземете linked list и да го присвоите на променлива тип лист. Обратното не може да направите или поне не е без специална вратка. Защото не всеки списък е свързан списък. Някой са масивни списъци. Така, защо е желателно да използваме тук като тип на променливата интерфейсът, а не конкретната имплементация? Ами, важно е, защото представете си следното. Ние сме направили списък от личности. Решили сме първоначално това да бъде свързан списък. Но в последствие сме установили, че имам прекалено често операция от типа достъп до ETL елемент. Операцията достъп до ETL елемент на свързан списък вързали ли е бавно? Бавно. Бавно. Затова ние, ако тук бяхме написали linked list, трябваше да отидем да променим типа на променливата, но още хиляди други места може би, защото това се разпростира в кода, тъй като този linked list се присвоява на други списъци, на други списъци и така нататък, да отидем още хиляди други места в кода и да сменим на array list. А иначе, ако използваме базовия интерфейс, просто ще сменим ето тук това, което следва след new и готово. Всичко изведнъж заспи. Почваме изведнъж да имаме бърза операция до тези елементи. Бавни операции. Така, нека да пъхнем няколко. Сега, има случаи, в които наистина ви трябва променливо конкретния тип на наследника на даден интерфейс, но когато не е нужно, използват интерфейс. Колкото се може по-бързов интерфейс да ще използват. Има въпрос. Да. Ако използваме, например, лист, това не е ограничало ли, например, методи, които можем да използваме на конкретната станция? Например, ако има ArrayList някакви специални негови методи точно за себе си, да. Не може да ги използваме. Ако в ArrayList или в LinkedList има специални методи, които ги няма в лист, по този начин няма да можем да ги използваме. Но когато не се нуждаем от такива специални методи, съветът ми, използвайте базов клас. Случайно знам, че linked list и array list нямат специални методи. Те се различават един от друг по начина на имплементация, но иначе интерфейсът им е един и същ. Те нямат специални методи. Но примерно, тук работим с файлове, ще видим, че в някои случаи не можем да използваме интерфейс, защото ни трябва специален метод. Така, да вземем да пъхнем няколко пърсена. Значи пърсена, пешо. Да, има такова име български език. Българската държава. Гошо. И Ваня. Това са ми любимите на мене. Сега да им сложим егенета. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9. Това е малко. Пешо да те направим и да поемам. Моето егене да искаш. Не, аз само кажа. Не му дай, че ще тега край. Мисля, че си 7-4 или път. Да, ще почета. Добре, значи съм един. Така, Гошо, така, да сложим и име. Разбира се. Пешо set name. Пешо. Така, ето Пешо е готов. Сега сигурно се чуете какво е това лого отзад. Зало. Така, ако напишем една целочислена константа в Java, тя е от тип int. Но тъй като нашето, ето тук погледнете, нашият егин е от тип long, за да стане от тип long, трябва да сложим едно кола отзад. Значи на константите, които са целочислени, искаме да са long, слагаме лъг.
Защото ако не сложим лъд, те са тип int. А в типът int 7 милиарда не могат да се съберат. Това 7 милиарда. Има ли значение дали е главно или е малко? Сега ще ти кажа. Мисля, че има. Или няма. Мисля си, че главно не е позволено, но не е позволено. Така, и сега също да направим и пункт. Това е просто някакъв тест. А между другото, наистина на някакви такива Java сертификационни тестове има такива въпроси. Ние е много гадно, защото... Ние се спеша като папи. Така, ето вече имаме три инстанции на класа Person. Нека да ги пъхнем в масива. Как става това? Вижте, тук трябваше да имате на промоновата точка, ADD и да речем, слагаме първо Bosch. За не е тъжито, не ги пъкваме в реда на създаване. Така. И ванните. Така, сега според вас в какъв ред ще бъдат в списъка? Ще бъдат първо Bosch, после Пешо, после Вани. Нищо, че сме ги създали в друг ред. Нека да проверим. Сега ще ви покажа един трик. Ползвали ли сте дебагера на Java? No. Ще го ползваме. Как се дебагира една програма на Java в Eclipse? Много лесно. На нейният главен, на нейният клас, който съдържа метода main, а именно от този, даваме десен бутон debug as Java application. Значи на main класа, този, който съдържа функцията main, метода main, desend.on, debug as, java application. И като пуснем debug, програмата трябва да се изпълнява и спира на breakpoint. Ако искате, вие не го правете това, само ще ви показвам какво има в структурите данните този начин. Спира на breakpoint. Тъй като breakpoint в края на функцията май не може да се слага, аз сложих тук един фалшив ред, който е малко безсмислен. Но за да мога да му сложа breakpoint, тъй като тук, въпреки че не се вижда, има breakpoint. И сега, аз като пуснах програмата, тя почна да се изпълнява от тук надолу, стигна до breakpoint и спря. Сега програмата е спряла, вече не се изпълнява и аз мога да видя какво има в променни вид. Как го правя, като отида в debug перспективата? Ето това е ново бръмбърче тук. Така на debug перспективата. И ето тук в дясно, в variables, видим какви промени имаме. Така. Ето виждам променливата пешо, тя ме е еди какво. Едина ванна. Ами да, ето виждам дебъгера за това служи, за откриване на бъгове. Виждам, че имам бъг. Вчера получих същия, като тренирах. Казваш, човек не се учи. Да, явно ми се от грешките. Значи, време, че ето тук са ми се на някои стоености на пъшо, но след това съм направил копия тест, а съм забравил да сменя имената на промяновите. Ето сега вече ще е по-добре. Копия тест. Да. Затова тук трябва да има фактори метода, ама айде да го си. Спирам дебъгера, пускам пак дебъга. Java, така. Debug is Java application. Пак спира там, пакъм, че дебъг перспективата. И пак гледам. Значи ето го пешо, името му, егинето, Гошо и Ваню. Чудесно. В променливата линк лист да видим какво има. Тук има някакви странни работи. First, last. Това са указателчетата към, към елементите на, на списъка, ако си спомните. Имаше и там стрелкички. First е стрелкичка към първи елемент, а last е стрелкичка към последния елемент. Ето я да видим. First има под елемент item и в този item е Gosh. Той е наистина първи, я да видим. Да. Десно джавата работи. След това на, на first има next. Това е стрелкичка към следващия елемент. Ето, item да видим. Това втори елемент ли ще беше? Да, той беше втория, който тук правихме.
ако забелязвате на втори елемент вече, има не само next, но има и pref. Защо? Защото списъкът е двойно свързан. Ето това е стрелкичката от втория към третия елемент, а това е стрелкичката от втория към първия елемент. Трябва да проверим. Next сочи към Ваню. Да затворим, да не става трудно. Pref сочи към Лошо. Значи на елемента Пешо, едната стрелкичка сочи към следващия, Ваню, а другата стрелкичка сочи към предния, Лошо. И като стигнем, разбира се, до последния елемент, той няма нещо, което да сочи към следващия. Значи първи елемент няма Pref, който е тук, трудно е за подследяване, нищо. И последния елемент няма Next. Значи списъкът е двойно свързан. Тест. Така, сега да вземем да обходим елементите. Как се обходят елементите на списък? В днешно време това се прави ето така. Стикъл флот. След това декорираме една променлива от тип съдържания тип в колекцията. Така, двоеточие и списък. И нека да отпечатаме името на поредния елемент в списъка. p.getName. Ето, значи, тази променлива p последователно ще приеме всички стойности от, на елементите от списъка. И аз сега да изпълним как се изпълнява програма в Eclipse. Не съм готов, ама не да бъде, съм и радост. Ето тук в конзолката отдолу ми изведе имената на среда, в който съм ги добавил. Така. Как се достъпва и тия елемент? Да речем, искаме да достъпим вторият елемент. Това става така. link.list.get.dv. Сега няма да отпечатам и нещо на екрана. Ясно, че това ще върне Ваня. Ако това ще върне Person Ваня. Обект тип Person, който е Ваня. Така, как се добавя елемент някъде по средата? Значи A до D винаги добавя в края. Как се добавя някъде по средата? Link list.insert. Пак с метода A до D, само че с един аргумент повече. Казвам и на коя позиция. Тъй като не съм сигурен точно какво означава този елемент. Това е позицията преди, която трябва да сложим и мислят. Аз отивам и си проверявам. В документацията. Java C, може би ще имаме документация. Java API, да. Java C 8. Така. Казахме, че всичките тези колекции чудеси са в пакета Java Utility. Намираме се от тук. Сега намираме list. Тук търсим метода add. Ето този конкретно. Първия го видяхме, той добави винаги накрая. Ето този какво прави. Insert the specified element and the specified position. Shift the element currently dead position to the right. Значи, излизам, че тук казваме на коя позиция искаме да е новият елемент, примерно дедно. И там ще добавим, да речем, Ваня. Значи, какво излизам? Сега, че имаме на нулева позиция Лошо, на първа Пешо, на втора Ваня и като пъхнем на първа Ваня ще имаме Лошо, Ваня, Пешо, Ваня. Нека да проверим. Ето, напълнили сме първоначален списък, след това пъхаме един някъде си. Да изпълним. Т.
Така, значи гошо беше в ванно и е тук на първа позиция, вмъкна ванно още веднъж. Това ни показва вмъкване на елемент и това, че в списъка може да се повтаря да бъде. Така, изтриване на елемент става така, пак няма да го изпълняваме само, ще покажа. Ремув, давам индексът. Нулевите елементи. Така, има и операция Remove All, това е... Не, Remove All няма да се Така, може да изтриме и също така всички елементи на списъка, които са равни на даден елемент. Речем, нека да изтрим всички ванилки. Ще го сложа тук пак горе. Значи, ето след този ред, в списъка имам два пъти ванил. Сега ще кажа Remove на всички ванилки. И какво ще стане, колко елемента ще ни остане в списъка? Два. Не, злъх. Само първият три. Явно три е само първият. Затова четете документацията. Който си мисля, че знае всичко, обикновено бърка. Така, казва, че Remove 3 е първият елемент, който е равен на аргумента. Равен според операцията equals. Ако ти не сега в Person и реимплементирам equals, нещо, което ще направя по-нататък, ще ми маха елементи според тази операция, не според това дали адресът на структура като данни е същия. Така, и още един вид обхождане на, на списък, който по-късно ще покажем, че работи за всякакви колекции. Обхождане чрез итератор. В Java 1.6 и по-стари нямаше друг начин. Нека да използваме класът итератор. Въобще итератор за контролен интервал. Виждаме, че това е интерфейс в... в пакета Java Util. Всичко е в Java Util, което е свързано с проекции. Импортваме си го. Итераторът се оказва, че той има някакви такива триъгълни скоби. На него трябва да му кажем от типът на елементите в колекцията, за която ще бъде използван итератор. Значи, тук пак пишем Person. Нека custom помене вътре. Така, какво е итератор? Итератор това е указател към дадения, към текущ, към някакъв елемент в някаква колекция. В случай е списък. Значи, нека да махнем тези елементи. Ще го коментирам. Значи, този итератор може да сочи към Гошо, може да сочи към Пешо, може да сочи към Ваня. Така, предхождам чрез итератор, първоначално даваме на итератора първият елемент от колекция, от списък. Това как става? Limit list с малко повече. Точка итератор. Сега it сочи към първият елемент на списък. Как може да вземем този първи елемент? Чакай да. Майде се, че към първи елемент. Не, с next се взема. Да, с next. Не, в началото итератора сочи малко преди списък. Той има възможност да сочи и преди списък. Значи в момента итераторът сочи малко преди началото на списъка, домек не сочи първият елемент. За да вземем първият елемент, трябва да извикаме операцията next. Операцията next ни връща следващия елемент. Тоест, итераторът е сочил малко преди... Абе не, може би не го обяснявам след. В началото итераторът сочи към първият елемент. Извикаме операцията next. Той ни дава елементът, към който сочи в момента итератор. Значи, ще му върнем някакъв пърсен. В началото итераторът сочи към първи елемент, next ни връща елемента, който сочи оператор, значи първи. И се премества към следващия. И се премества към следващия. Всеки път, когато извикате next,
се връща текущо сочения елемент и итератора се мести да сочи следващите. Можем да го извикаме още няколко пъти. Да речем тук беше 5-4. Тук ще ни бъде върнат втори елемент в списъка, трети елемент в списъка, а тук какво ще се случи? Много. Някакво изключение, но ще връщаш. Просто тъй като няма следващ елемент, итераторът, като му извикаме next, да, трябва да отиде на 25. Нищо не става. Нищо ли не става? Да. Ще да трябва още един, може да не се отсташ. Хвърлища exception. Exception хвърлиш, да. Значи, когато итераторът вече е свършил колекцията, вече не сочи към никой елемент на колекцията, да не сочи малко след нея, тогава по музиката next ще ни бъде изключение. Как разбирате дали има възможност да се вика next? Чрез метода hasNext. Така, сега тук малко изтривам. И те hasNext е boolean, връща true, ако има следващ елемент. И как тогава ще обходим цялата колекция с тика while? Докато има следващ, вземи този следващ. Ето. Значи, взимаме итератор от списъка, докато има следващ, взимаме следващият, вършим някаква работа с него. И продължаваме цикъл. Това тук и това тук са напълно еквивалентни. Това е старият начин, това е новият начин. Сам новият начин обаче ни дава възможност да правим и други работи. Той ни дава възможност да изтрием, текущо сочен от итератор елемент. Примерно, тук нямаме нищо, с което да кажем изтрий текущо сочен елемент. Няма как да кажем на колекцията кое е текущо сочен елемент. Имаме само стоеността, но тя вече е извадена от списък. А тук имам итератор, който сочи наистина някъде вътре в списъка. Как можем да изтрием елемента сочен от итератора? С итери move. Значи, новият начин е по-кратичък, по-бит, по-ясен. Обаче старият начин ни позволява да премахваме елемент, текущия елемент от колекцията. Така. И мисля да приключим с примерите за списък до тук. Като ще ви кажа сега следното. Ако тук сега изведнъж сменим на ArrayList, всичко ще работи както го очакваме. Това само да си импортим. В смисъл всичко ще работи по същия начин. Само че операциите ще имат различно време на изпълнение. Ето примерно това изтриване на елемент. На linked list е бързо, а на array list е бавно. Това добавяне на елемент някъде по средата. На linked list е бързо, на array list е бавно. Обаче пък ако напишем, нека да си преминем тази променлива на лист. Обаче пък ако напишем лист от първия елемент или изобщо другия елемент, с array list това ще е бързо, но с link list ще е бавно. Значи това, което ми казва Владо, това е легалният начин за изтриване на елемент от колекцията. Този начин, примерно, дори да вземете елемента, можете пак да го намерите в списъка, да се опитате да го изтриете и ще ви даде exception. Да. Всъщност може да се изтрие така лист, remove и ти елемент. Да. Да, може през итератор, може и ти елемент да бъде изтрит. Но в лаоцикъл, не в фолк. В фолкцикъл ще да бъде също. Да, точно така. Но да речем, ние от някъде отвънка ни идва тази това число. Ние знам, че и тия елемент само трябва. Та така, значи, между един списък може да му сменим имплементацията между ArrayList и LinkedList. Всичко ще работи.
но се променя скоростта. Променят се скоростта на различните операции според това, което написахме там на дискарта. Get на IT елемент е много бързо за Redis и общо взето всичко останало за Redis е по-бързо. Кога е това, каква са разликите между това тази писа? Така, сега нека да пробваме множество. Тъй като мене ме мързи, ще направим след. Ако ще сменя на след, ще си импортим след. Ще използвам първо хеш сет. Импортвам хеш сет. И ще променям тази промена в едно сет. Значи, какво направих? Вече имам множество от пърсани, как се казва, с оригиналното ми сет и от тип хеш сет от пърсани. Същите пърсани, просто ги добавим. Така, как се отпожда едно множество? Ами, абсолютно същия начин, както се отпожда списък. Няма сложно на какво е. Защо? Защото и двете са колекции. Значи колекциите се отпожват по някакъв начин на чат. Може с ето този краткия новия начин, може с тази начин с итератор. С тази разлика, че итератори ви дава възможност да махате такъв посочен елемент. А тук няма с тази възможност. Нека да пробваме да изведем на крайна имената на пърсените в множеството. Ето това сме направили в момента. На множеството ме добавили Кошо, Пешо, Ваню. И да изведем и на екрана имената на пърсените в списък. Правда с Java Application. Така, направи ли впечатление? Каква разликата с списък? Значи не ги изкарва в реда. Да, не ги изкарва в реда, който сме го добавили. Защо? Защото множеството или поне хешсета не поддържа абсолютно никакъв ред на добавените елементи и със сигурност редът не е редът на добавените. В списъка редът е редът на добавяне, в множеството не е. Така, между другото може да се окаже, че ще да излезнат в реда, в който са добавени, но това вече е чисто случайно. Може да е абсолютно случайно да се случи така. Така, това е разликата с списък, иначе това, което ние пишем тук е абсолютно същото. С итератор по абсолютно същия начин се използва множеството. Така, добавянето е с... Тук вече няма метод add с индекс. Защо? Защото в множеството индекс няма. Няма смисъл да казваме сложи този елемент на ита позиция, защото в множеството няма позиция. Така че тук метод add с индекс няма. Нека да пробваме обаче друга една разлика с множество. Ще добавим Ваня втори път. И разбира се, съвсем най-неочаквано Ваня не се появява втори път в множество. Колкото пъти да го добавим, него го има само веднъж. Когато промахнем от множеството един елемент, да речем на пак да Ваня, тъй като него го има само веднъж, той ще бъде промахнат всичките негови срещания. Ето сега ще имаме само Кошо и Пешо. Ще не очакваме. Така, как да направим сега? Направим ли хеш сет по резюмето? Хеш код по резюмето. Дайте ми предложение как трябва да се направи хеш сет по резюмето. Така, сега да речем, искаме да използваме някаква наша си сравнение. Да речем, че имаме следното. Така, да речем, че имаме следното. Това е P1. Това е обектът P1, това е обектът P2,
Просто не сме ги кръстили с имената на полата. Те не идват от някъде от файл, да речем, но ние не знаем как ги кръстим. Но да речем, че направим един обект 5-4, който е със същото е генет като Ван. Името е Ван. Обаче е друг обект. И сега, ако добавим 5-4, значи имаме 4 обекта, Пеш, Глашо, Ваня. Ваня го има още веднъж със същото единия, значи същия човек, не някой друг Ваня. Добавяме ли всичките тези 4 обекта от множеството и я да видим какво ще се получи. За съжаление, Ваня го има два пъти. Въпреки, че един и същи човек, двата обекта са различни, и той се добавя два пъти в множеството. За да решим този проблем, ние трябва да редефинираме, да предефинираме методът equals на нашия class person. Така, ето го тук, как става лесно предефинирането на методи в Eclipse. Цъкнете тук някъде в класа, тесния бутон, source, override, control space лично. Да. Добре. Десен бутон може, Source, Override Implement Methods. Override на български е предефиниран. И тук ни се появят всички възможни методи, които могат да бъдат override. И ще override-ваме equals. Хешкод може ли да, да пропуснем да го override? Да оставим оригиналната имплементация. Не. Защо? Защото в сета ще караме два пъти в хеш сета елемент. Мисля, че има на различни позиции. Да, по-общо казано, ако за два елемента equals връща true и хеш код трябва да връща true. Ако предефинираме само equals, ние няма как да гарантираме изпълнението на това случай. И всъщност то няма и да се случи, защото ние ще имаме два различни обекта за Ваню. Ние ще предефинираме equals, то ще връща true. Обаче ако ставим оригинално хеш код, той ще върши различни стойности за двата варианта. Така, ето, оверайдинхме. И сега какво трябва да направим тук? Трябва да този обект object да го каснем до person. Да му взюхаме метода getEgin и да сравним с егинето на this object. This getEgin. Ето, това е условието за равност на двата обекта. Трябва ли да проверим дали обекта, който ни е подаден инстанция на Форса? Така, мисля, че трябва, но да проверим документацията. В всеки случай не е абсолютно задължително. Защото ще се получи изключение. А тук ние не очакваме да е различен. Така че това изключение на нашия недобрък индикатор, че нещо сме сбъркали. Така, не пи се държи, мисля, че не е задължително. Така излизам. Ако обектът, който се опитваме да тестваме за еднаквост, не е пърсън, тогава ето това парченце код ще хвърли изключение от тип class cast exception. Equals може да изхвърля class cast exception. Тук не пише нищо изрично. Да, но идеята е, ако случайно не го ползеш пърсън, да не хвърля exception и да спира програмата. Просто да не ползва. Напротив, аз ви казвам, че това е някаква идея. Ние не очакваме да сравняваме пърсън с други видове класове. Защо? Защото в нашето множество ще пъхаме само пърсън. Няма да пъхаме object. Пъхаме в set object, тогава ще очакваме да се сравняваме с други класове. Но ние не го очакваме. Така че ние така си гарантираме един хубав bug detection. Ако има bug, ще има изключение.
и обратното. Ако имаш причини, има бък. Така че ще го оставим така и просто. Добра практика ли е да се ползват G33 в самия клас, който ги дефинира? Както решиш. Не мисля, че е добра, мисля, че е лош. Така. И сега хеш, какво трябва да имплементираме по... също така трябва да имплементираме и хешкод. Как можем да гарантираме, че два еднакви пърсъна ще върнат един и същи хешкод? Какво може да използваме за хешкод? Егидето. Да, самото един. Може да използваме за хешкод. Това е перфектният хешкод, защото два не еднакви... не, не, няма да стане. То е лон. Да, какво предлагате да се направи? Дайте предложение. Еми, можем да го вземем по мол. Точно. Размена таблицата. Модул 65,356. Така, това все още обаче от тип лон. Значи трябва да го кастне към инфит. Така, значи кеш функцията ми не е перфектна, съжалявам. Ако ползваме Bang Integer, май сме ограничени от ромпамета, в смисъл само 4, т.е. 3 милиарда и колко там елемента. Ако искам да имам по-голям кеш таблица с повече елементи... Не може кеш кода да връща тип int. Кеш кода връща тип int, но в кеш таблицата може да има повече от 4 милиарда елементи. Нямаме време наистина да ви покажа как работи хеш таблицата, но тя може да има повече 4 милиарда елементи. Просто ще има някои, които имат един същи хеш код. Да, в смисъл, нали, на всеки слот има свързан списък един вид. Точно, това е... Обаче има друга имплементация на хеш таблица. Има друга имплементация на хеш таблица, която на всеки слот има само един елемент. Аз мисля, че проправятели за версията на Java, не? Имплементацията отзад. То очевидно е с... кофе с препоръчване, защото се виждате и други да, да. Каква е наистина не бива да се интересува. Ами добре, сигурно има такива, които няма препоръчване. Тогава те може би ще бъдат изключения, каквото на втория елемент също се кажа. Така, и сега я да видим какво ще стане. И ето Ваня вече го има само веднъж. Десно вече използваме множеството по предназначение. Така, и сега ще направим ето тук да речем да сменим хеш сет на 30. Така. Дали ще има проблем? Как ме да има? Компилацията явно минава много непусно, сега ще има някакъв проблем. Не имплементира comparable person? Да. Не сме имплементирали сравнение за нашият тип person. Така да пуснем да видим какво ще стане. Хоп, какво стана? В 30 някъде се опитва имплементацията на JDK-то да кастне нашият елемент до comparable. Ето, Java. Компера го аз казах, че Java и ти изведем само Java. Та така, трябва нашия клас да бъде кастабъл, да може да се касне до компера. Как става тази работа? Не трябва да го имплементираме. Ето сега ще имплементваме. Имплемент. Компера. Малко смешно, но... Comparable отново има дженерик за клуб, трябва да напишем и същия тип. Comparable в тръгълни скоби същия тип. Тоест, то ще... не, всъщност може да е друг. Но най-често ще е същия тип. Тоест ще сравняваме един пърсън с друг пърсън. В принцип може да направим да сравняваме един пърсън с... ще друг. Помисли се. Така, сега какво се прави? Най-лесно, за да си имплементираме към тези метода, цъкваме тук метода, да си го си контролната да може.
десен бутон, Source, override implement methods. Това вече поправихме. То върши работа и за методи, които идват не само от клас, но и от интерфейс. Ето тук виждаме, че компиерато можем да обладим и имплементираме. По дефолт Eclipse съм го избрал, защото ако не го обладим, т.е. ако не го имплементираме, няма да ни се компилира програмата. Така че ще имплементираме. Това къде се появи в начало. Няма да ви обяснявам каквото е. Ако искате го стържа, не пречи. Аз съм обяснял в част. Така? Да. Така. Ето тук това ще окръстим обич. Не, перс. Е, адвър. Адвър. Адвър се стържи. Така, и сега как да сравним двата пърсъна. Кога текущия да е по-малко от другия, кога да е равен, кога да е по-голям. За кога да е равен е лесно. If ей, това е вярно. Тогава връщаме 0. Тук адър. Даже няма нужда да се каста, защото... Така. А не можем да направим да видим мейкърс. Може. Само че аз така ви подказвам какво трябва да пише сега за едно и за минус. Какво трябва да направим, кога нашия текущ обект, нашия текущ пръсън ще е по-малко от другия. Всъщност това има ли значение? Ма просто трябва да... Не, трябва да си изберем нещо. Да, но с каквото и да ще работи в правене. Не съм каквото и да, някой спомена по име. По име няма да работи. Какъв комуат? Има много ваньовци в България, с различни гима. Отново, каквото сравняваме за... които полета използваме в Equals, същите най-вероятно ще използваме в Comparator. Не е абсолютно сигурно това, но най-обикновено използваме същите. Значи, ако текущото едине е по-малко от на другия единето, ще върнем 0,1. И в третия случай, няма да го пишем си, защото е ясно, че сте имаме с него, ще върнем 1. А можем ли да дефинираме equals чрез compareто, което обръща 0? Може. Може и тук сега това да го изтрием и да напишем return compareTo PersonObject да бъде равно на 0. Разбира се, внимаваме да не направим equals да дефинираме чрез compareTo и compareTo да дефинираме чрез equals. Аз съм бил го направил, защото нали, главният кейс е ясен, но именно equals ще изпълни един if повече. В случай, че те не са равни, което да, е излишно. Да, точно така. Може би ще има и някакво забавяне, така че обикновено не се прави едното да използва другото, но се синхронизира, т.е. като пишете в едното едно нещо, гледате смислено и в другото нещо да е съобразено. Така, и сега ще ни излезна подредени по едине, което ако вземем предвид хора родени миналия век, все още в тази стая сме само такива. Ще ни излезнат и горе-долу подредени и по възраст. Най-стария, най-подредени. Ай да пуснем. Така, пешове 74-ти набор. След това е ваня, който е 76-ти, 34-ти месец. А, те са еднакви тези. Айде, този ще бъде... Така, а пък този да бъде роден през януари 12. Айде, какво ще го правим малко. 7 месец, 8 ден. Така, няма да пуснем сега. Ваня изгледам два пъти. Да. А, да, защото не се блокира. Точно така, сега имам двама ваньовци.
Единият с това един, другият с това. Моята идея беше да се снимах един, значи оттам си програмката. Не, това исках да го сложа на плоско също. Ето, готово. Имаме двама ваньовци с едно също един. Бошо беше пръпуснен. Значи Пешо е най-възрастен, след това е Ваню, който е януари 76-та, а пък Бошо е декември 76-та, той е най-млад и отца. Сега, ако има хора родени този век или 19-ти век, тогава сметката е малко по-трудна. Примерно, ако направим такова сравнение, моя син ще е по-дъпто. Бая. Така. Какво друго може да видим? Представете си, че на е този обект P4 сложим име Владо. Какво ще се случи сега? Ще имаме ли Иван и Владо в нашето множество? Няма, да, за съжаление. Само първият ще влезне, а вторият няма да влезне, тъй като според Николс Иван и Владо са еднакви. И те наистина са еднакви. Проблемът е, че имаме някъде неконсистентност в данните. Някой файл, нещо се е повредило, някой грешно е въвел, случват се такива работи, но нашата програма ще ги смята за еднакви. Тези файл пакета. И правилно, защото се носи още един. Явно на един е сбъркан. Така, друго какво да покажем за множество. Ами, няма. Освен вие, ако имате въпроси. За мапове след почивка. Въпроси имате? Добре. Мене сега го искате да обядваме и след това ще направим една задачка, с която да ви покажем, че структурите от данни могат да бъдат нещо повече от само име и едномен. И могат да се бъдат и на по-сложни работи, мапове, например. Тази задачка, която ще решим след почивката, ще използваме и утре за файлово. Малко ще помогна за утре. И някъде по-към края, едно да има време. А може би дори преди тази задачка с маповете, ще ви разкажа за сложност на алгоритм. Как се оценява, кой алгоритъм е по-бърз от математически, не на алгоритм. Добре, аз приятвам се. Сега, да. Приятвам, тук много може има 10 пункти по скалата, за да ти трябва на скала, но е по-бърз на и също, понеже тогава ние създаваме логистични ноутопства, значи идеята да отидем да дадем заедно, само се разделиме на две толпашки, но да не сте един по един, защото те ги отмятат там в един списък, вас по какво причина да казвам. Така че идеята да ние създадем преклензи по мнение, логистично. Сега... Ако искате да ви кажа условието на задачата, само да си мислите, а пък ще имплементираме след това. Запис. Ама не, аз да ви кажа условието на задачата, може да не спомня. Просто е, че свичи хартията. Така, условието на задачата е следното. Имаме ученици, студенти и предмети. Ученици, учители и предмети. Учениците, студенти са горе-долу на също. Не, ще използвам това. Да. Така. Значи имаме учители. Ученици,
предмети. Всеки учител може да преподава по няколко предмета. Преподава предмети. Така, учениците пък преподават тъм. Учениците пък учат някакви предмети. Така, учителите също могат да пишат оценки на ученици по предмети. Оценяват ученици по предмети. А пък ученици съответно могат да бъдат оценявани по предмети. Оценявани от учител. Предмет. Така, значи имаме и оценки. Всяка оценка има учител, който я е писал, ученик, който я е получил и предмет, по който е писал. Но как се знахме един предмет от едно, що ли се предлага? Ами, в крайна сметка реши да е оценка. Така, ето това нещо ние ще го направим на структурки от данни. Нещо съвсем смислено. Има го по училищата, сигурно всяко училище има по 15 имплементации от дипломни работи и така нататък. Те ще направим ето това нещо като структурки от данни, но първо все пак ще започна с сложността на алгоритмите. Айде го така. Всички ли искат да се наскаля или някой Аз на готви за добре. Друг загадка? Добре, Владо ще води наскаля, аз ще води един загадка. Някой има ли достатъчно да се обиспечи? Аз пен е пълно изключен с мъж.